Така. Не се прави така по принцип. Но с леко с правата отверка. Ако имате от тези пластмасовите, още по-добре. Но леко с отверката, правата. От тук, от страните, така нататък. Ако имах асистент, ето тук. Значи първо натискате тук и после ето тук така в ръба горе. Като внимавате да не скъсите оплътнението. И след това излиза на ръка. Внимавате и с тази джиджавка и тук ще видите малката пищялка. Тук обаче за мой късмет успях да ги запазя всичките щипки. Разкачаме пищялката. Сега ще я разкача и ще върна. Сега разкачих пищялката. Имаме кондензатор, който филтрира. Имаме някаква намотка, която все още не мога да си обясня какво прави. Предполагаме за кондензатора всъщност, че филтрира. Буксата е така направена, че да не можеш да я объркаш. Дори да е с най-големият идиот на света. Трябва нарочно да я таковаш. Както виждате, тя е такова разположена. Е това. Тази щипка на другата страна е щупена. У нас врата е била пипана. Забелязах. Сега ще развия тук трите болта, централния и ще ви покажа как да махнем тази дръжка. Бърз апдейт. Ако вратата не е пипана, всичко е торксове. Така, забравих да кажа в началото на епизода неща, които ще ви трябват. Ако ви искате да ви е по-лесно, само че не ПЗ, ами PH. Всичко е Т25, тук всичките външни болтове. Втарвах с трещотката. Така, отверка, права отверка всъщност. За тази според зависи вашата ситуация как е. Клещи, в случая ще разберете защо. Говорители, естествено, евентуално фланци, ако ви трябват за вашата кола. Друго предполагам, че няма да ви потребва. Запалка. Аз съм решил да го направя с бързи връзки, защото не ми се запоява. Ако стане, ще видим. И ъглошлайфа ми трябва за... Ето тук за тези сръбчета ще ви покажа по-нататък. Така, стигнахме до частта с тази дръжка. Отваряте я по този начин. Инсталирате отверката. И много нежно напълвате и вижте как тя се откопча от мястото си. Ето даже се чу. След това лекичко, съвсем леко напълвате отгоре, от страните. И пак. Така. Ето сега. Ето сега. Вижте колко с малко повече сила. Вижте как сега избяга. Натискате леко от страните. Отново казвам, вземете си по-добре комплект. Аз имам комплект, но просто в момента не е в гаража, понеже цялата процедура я правих пред вкъщи и си бях взел комплекта. Съвсем внимателно, след като бутнете тук и тук, дърпате отдолу или от някъде, няма значение, и дръжката се вади, докато е отворена. Така. И го оставям настрани. Събрал съм всички болчета на място, където да не ги изгубя и съм си ги подредил. Това са само отвънка. Сега ще наредя само отвътре, които са тук. И така. Ето това. Ето това другия торкс. Би трябвало да е торкс 25 отново. И губих си трещотката. Така, открих трещотката. Мога да е на месте с... Всичко е Т25, торкс 25. Или звезда, не знам как го наричат хората. Аз го знам торкс или за накратко Т.
Ето веднага мога да позная, че тази врата не е пипана по оригиналното фолио, което не е било размествано. Така. Сега, както казах, вътрешните болтове ги събираме на друго място, за да не се бъркаме. След като изпълним всичките тези процедури, хващаме вратата и дърпаме. И тя трябва да изкочи от тук. След това идвате от тази страна. И трябва да се разхожда почти свободно. Сега, като четох, някои казаха, че се дига нагоре и се изкарва цялата. Само че аз не мога да изкарам и ме е страх да не приеба това оплътнение. Но на мен ми е предостатъчно, колкото да бръкна тук и да разкача тези работи. Това е старата колона. Старата от пасажирската страна. Ето е старата от шофьорската. Няма да коментирам просто. Но става за чудесен магнит. В момента мога да се наредя даже. Болчетата от външната страна. Изключително, само заради това пазя колони, стари колони, такива преябани. Ето. Те като гледам са едни и същи май всичките. Да. Обаче аз ще си пазя реда. Така. Сега, преди малко отново тук трябва да са торксове, само че с по-ситна резба. Ще ги откопчея. Те са 3 болчета. От другата страна ето е тук така някъде. Има още едно. Ще ги откопчея и ще ви покажа за какво имам предвид. Така. Ново включване. Махнах колоната. Ако ще слагате Aftermarket колони, опитайте се да запазите шибаната букса. Разпоете я, ако можете, запазете я. Просто защото е букса и е удобно. Нали, може да ви потребва и за нещо друго, не знам с какво се занимавате. Така, трите болта, тук, горе и ето там. Ще го покажа с стрелкичка на видеото. В момента се държи на шибаната букса. Тя е. Ето е тази изядената. Тук се бях ядосал и хванах клещите. А това са трите болчета, за които говорех. Вижте колко е ситна резбата. В сравнение с всички останали. Така, пак ще го отрежа. Ще се постарая да е отново толкова плътно. Ще заголя кабелчетата. Ще сложа бърза връзка. Вързвам колоната за буксите. Вързвам колоната за буксите. И ще я слагаме. И ще ви покажа за какво ми трябваше абушлайф. Изключително много съм потресен. Отново имаме скъсано. Даже продължава да тръгва да се къса, както на шофьорската страна. Но това, което най-много ме потресава, че буксата този път излезна без проблем. От една страна ще си я махна и ще се използвам за някакви други работи. От друга страна поне може да видите, нали, тук има едно чопче. Чакайте малко. Така, тук е така. Има едно чопче, което трябва да се натисне на тази страна и да се издърпа. Което, както виждате, тук не се е получило много добре. И, нали, може да си личи и по тази пластмаска. Но това магнита му държи малко слабо, но отново държи, няма проблем. Ще си отрежа буксата с един санд кабелче, за да мога да се използвам. И тази колона отива като държачка на болтове за нещо друго. Така. Успях. Чакайте, не се вижда.
Така, заголих това, сложих си бързите връзки, значи не се вижда много добре. Сега да ви обясня за какво ми трябва го шлайфа. Само да разкара малко инструмент. Ето тези, къде бяха? Ето тези двете. Трябва малко да се запилят. И за какво ми отварят клещите за също за какво ми са. Така, както виждате, едното е малко по-голямо, другото е по-малко. И ще си кажете, нали, ми то... То, нали, няма много голямо значение. Добре, де. Хубаво. По-малкото го слагате на по-малкото. Ако позволи. По-голямото го слагате на по-голямото. Чувствам се изключително тъпо, защото малкото го изнасилих, за да влезе тук. Да, много яко. Добре, отивам да запиля този и другия болт. Тези двата болта. И идваме след малко, слагайки тези двата края на бързите връзки, запечатвайки всичко. Тоест вече, като сложите колоната, нали, там какво ви трябва фланците, но аз съм си взел отделно Aftermarket фланци от един български магазин. Луда по тебе. Един български магазин, няма да му споменавам името. Имаха последна бройка. Тези стават и за RAM, колкото и странно да звучи. Опелските на тази малката кола стават и за тези големите RAM камиони. Тоест те са пикапи, но са си направил камиони за мене. Добре, идвам след малко. Така, снехме на тази част, където слагаме това. Фокусирай тези двете към бързите връзки. Това, което ме притеснява от самото начало, така както са намотани кабелите да не пречи. Нали, който е учил малко физика, ще знае. Да не стане като това бе, като намотка, като тази намотка. Coil на английски, сега забравих как беше на български. Да, нека да почваме. Здрасти. Майка му стара. Добре, идеята е минуса към минуса, т.е. в моя случай минуса е тази жица с бялото и плюса ми е чисто черната. Най-често минуса, много често минуса е кафявата жица, т.е. ето тази, и това трябва да е плюса. Важно е, тя колоната ще работи и да объркате поляритета. Смисъл, това не е проблем. Но ще работи наобратно, което не е много хубаво. Така съм чувал от хора, които се занимават с аудиотехника. Не мога да си обясня къде е проблема, но съм сигурен, че някой ден ще го прозрея или ще го разбера. Запилил съм, както виждате, тези двете и почвам да го слагам. Така, тук е единия болт, горе третия и тук долу третия. Колоните са Mac Audio, ще ви покажа кутията, като се прибирала вкъщи. Така, за най-лесно. Намествате първо ето това тук, вижте как си влезна. И след това майка му стара. И много не стана, сега тук няма да стане по този начин. Сега да видим какъв е проблема. Не мога го видя и на камерата. Добре, намесвате тук първо това
И всички останали болтове в обратен ред. Като почна да нареждаме вие нещо, ще ви кажа.